Искам да живея красиво, но не за почивката. Да събуя краката си не заради поредната емоционална криза. Искам да се любувам на спокойствието всеки ден, не утре. И изгрева и залеза да гледам. Не по изключение. Да се усмихвам на себе си, да се усмихвам на другите. Искам да виждам звездите и те да ми намигат. Да протегна шепи, не за спасение, а от благодарност. Искам да мога да викам на воля, но да не ми се вика. Душата ми да е доволна, а не да е вечно сърдита.